Здравейте, приятели! Време ни е да видим какво ще ни предложи трансферният сезон. Прелистваме и продължаваме напред към следващия сезон. Време ни е за трансфер. Не знам къде ще игра. Ако сте ЦСКА-ри, не се сърдете, ако отиваме в Левски. Ако сте Лескари, не се сърдете, ако отиваме в ЦСКА. Ако сте от Ботев, не се сърдете, ако отиваме в Локо Пловдив. Не знам къде ще отидем, разбирате ли? Не знам, нямам никаква идея, момчета. ЦСКА София ми предлага. Не съм го предлагал аз. Не съм дал аз, заклевам се, не съм дал нищо. ЦСКА София ми предлага контракт, което е много интересно. По принцип не знам колко е реално, защото ЦСКА трябва да си много добър, за да ти предложат. Аз съм наистина много добър. ЦСКА ми предложи, не съм го предлагал аз, пак се заклевам. И Левски да беше, щях по същия начин да реагирам. Значи, първата оферта не я приеме. Тази на ЦСКА изчакваме малко. Продължаваме напред, да видиме, ще има ли други оферти. Какво ще стане? Накрая дано да не я изпуснеме. Нека видиме какво ще се случи. Не знам къде ще отида, приятели. Не знам къде ще отида. Имам оферта от ЦСКА. Това не значи веднага, че трябва да приема. Чакай, че си изплаших, че ми изчезнава офертата. Офертата важи все още. Нека изчакаме. Не знам, страх ме па да не вземе да изчезне. Каква съдба ЦСКА те иска? По принцип, това, че съм от ЦСКА, няма никакво значение. Защото ако съм футболист, ще отида и в Лудогорец, и в Левски ще отида, насекъде ще отида. Но, предлагам и ЦСКА. Сега, ако дам go to the next season, дано да не изгора. Ще си направя един сейф, да не взема случайно да остана в миньор Перник. Ще тогава, че береме ядове. Чай да го направим на две тоя сейф. Че другото е автоматично. Да не останем в миньор Перник да береме ядове. Не заслужаваме, трябва да играем в някой друг отбор, по-голям отбор. ЦСКА втория в България ни предлага. Без да искаме трансфери, аз си мислех, че няма как играта сама да ми предложи трансфер. Мислех си, че трябва да подавам аз декларации и така нататък. Защото един път тествах и не ми предложиха след края на сезона. Но явно съм направил добър сезон и ЦСКА е решил да ме привлече. 37 мача, 17 гола и 12 асистенции. Братле, аз съм на 18 години, перфектен съм. Етър и Литекс и Септември изпадат. Ботев Гълово, Добруджа и Надежда Доброславци се качват. Локо София не се качи. Автоматично този вариант да отидеме в Локо София изпада точно сега, защото Локо София не се качи в А група. Щяхме, може би, имахме шанс да отидеме там, за да е още по-реалистично. Най-вероятно имаме и друга оферта, приятели. Другата оферта идва от някакъв чужд отбор. Ние не искаме да играем в чужд отбор. За момента най-сериозната оферта, която е дошла, е от ЦСКА. ЦСКА София. Добре, че не е от 1948, защото не ми се ходи в 1948. Харесва ми, защото към момента кариерата върви реално. Не си пращам аз трансфер. Все още не съм отишъл никъде. Пробваме, сейфали сме на двойката. Ако не дойдат други оферти, по-добри оферти, приемаме тази на ЦСКА София. Ами отиваме към начало на сезона. Други оферти не идват, приятели. Длъжни сме да приемеме офертата на ЦСКА. Само три оферти имаме. Знаете, ако аз тръгна да пращам оферта, ще имам само една тук. Няма да са три. Така че аз не съм пращал оферта в ЦСКА. Приемам тази оферта на ЦСКА. Казвам го пак. И Левски да беше в момента. Само Левски. Щях да приема офертата на Левски. Който и отбор от тази група да беше, щях да приема. Ако никой отбор не ми беше предложил, щях да пращам трансфер реквести, което нямаше да е реално. Но сега в момента се развиват нещата по много реалистичен начин. Друг е въпросът, че ЦСКА привлича предимно чужденци. Но ако на небосклона има някой млад български състезател с добри качества, съм сигурен, че отбора на ЦСКА ще го приеме. Затова ние с вас приемаме офертата на ЦСКА София и официално ставам играч на ЦСКА. Това не значи, че ще играя 10 години в ЦСКА, ако не ми потръгнат нещата. Може да отида и в друг отбор, разбира се. Може да отида и в Левски, може да отида и в Лудогорец. Развивам кариерата си, както би развил един футболист, ако съм футболист. Покрай най-добрата оферта и най-доброто за мен бъдеще. В момента съм играч на ЦСКА София. Баристо, които са спонсори,
Един приятел работи там. А едно, абсолютно реалистично към момента, Владислав Методиев ще подпише договор с ЦСКА и ще бъде състезател на ЦСКА София. Радвам се, че съм в този отбор. Радвам се, че се присъединих към този отбор. Няма да казвам, че ми е любим отбор. Никой футболист не се изказва така, но ще ми стане любим, тъй като вече съм играч на ЦСКА. Лудогорец ни е победил. Щях да играя в този матч, ако бях приел по-рано за Суперкупата. И сега аз съм играч на ЦСКА. Повикнал съм и в националния отбор. Нека видиме къде ме пускат, с какъв номер съм аз. Едва ли ще ми дадат седмицата. 32-ка. За да ми дадат седмицата, трудно ще ми дадат седмицата. Кой номер мога да си взема? Към момента не виждам много свободни хубави номера. Да претендираме за тази седмица. Все пак аз съм качествен играч. Дошъл в ЦСКА. Нека изпробваме първия матч в ЦСКА. Да видим отбора, да видим момчетата, да видим обстановката. Харесайте кариерата, коментирайте и ще видим какво ще се случи. В този момент, в който гледате този клип, аз трябва да съм на морето, затова харесайте го. Добре дошли, приятели, добре дошли от стадион Българска армия за дербито между ЦСКА и Пирин Благоевград. Новият играч на ЦСКА дебютира, това е Владислав Методиев. Фанатика, както му викат по прякор. Препълнени са трибуните, съвсем различно усещането. В Миньор Перник беше приятно, но тук е далеч по-приятно. Съвсем различно ще е нивото на родната А група. С номер 32 излизам, младата надежда на българския футбол. Ще игра по лявото крило, виждате. Различна позиция за мен е, не съм нападател, но ще се опитам да дам всичко от себе си. Не съм играл като крило. Но за какъвто ме искат, такъв трябва да играя. Много приятна атмосфера, много различно е пред празните трибуни в Б група. Усещането е много, много приятно. По лявото крило ще мога да навлизам и да стрелям с техничен удар, което е също много добре. Още в началото се вижда, че имам талант. Тук не се представих добре. Мога и да стана легенда на ЦСКА, може и да не се разберем и да отида в друг отбор. Не знам как ще протече тази кариера. Протича по абсолютно реалистичен начин. Ако не съм доволен, си отивам. Тук няма значение никакви сантименти. Ако си футболист, ти нямаш любим отбор. Ти играеш там, където ти предлагат най-добри условия. Не мога, приятели, не мога. Просто не съм на това ниво. Може би избързахме с този трансфер. Нямах други трансфери. Трябваше да остана в Миньор Перник, ако искаме да се развива реално кариерата. Иначе трябваше да пращам реквести. Много ми е трудно към момента. Не мога по никакъв начин да оправдая очакванията. И най-вероятно ще ме сменят или ще бъда на пейката. Не показвам това, което се иска от мене. Това, което прави в Б група. Може би ми е трудно по лявото крило. Дано да проявят разбиране към мене. Заставам на стената, въпреки че съм 1,70 висок, което е леко опасно. Пирин към момента играе не е лошо. А аз нямам никакви шансове. Сега ми я подай и е време да направим някаква атака. Извеждай ме. Не мога, не мога. Просто не става. Изключително трудно е. Не мога все още да се отърся, напрежение. Не мога, за съжаление. От друга гледна точка е добре, че не ме търсят само мене с високи подавания, както е по принцип, когато съм централен нападател. И все някак си ще успея. Според мен малко ми трябва време и ще свикна. Но виждате, постоянно ми я взима топката, изключително бързо се случват нещата.
нямам никакъв шанс към момента. Нямахме нито един удар. Изключително много топки изгреших. Напрежението е голямо. Трудно е. Те и те не я дават ху. Дай. Не може, бате. Изтъчне му, фърли ме. И... Добре, са, аз не имам вина. Три паса не ми дават. Са, след малко мен ще ме сменят. Най-младия и най-неопитния. Гледай, братле. Ние не можем един пас да дадем. Много слаба продукция от страна на ЦСКА. Първи матч е все пак. Все още е възможно отбора да не е достатъчно сработен, но... доста зле. Аз все още не мога да премина през нито един човек. Не мога да направя нито един удар. За мен това е най-трудният мач в моята кариера към момента. Хайде сега. Давай, Юри, чай да бе, момче, бе. Къде дойдох? Къде дойдох, бате? Ако така играем в този отбор, със сигурност ще си тръгна. Абсолютно реалистична кариера. Изключително трудно ми е. На кой играч ще му бъде лесно първия матч на такива години да дебютира? Макар че е играл добре в Б-група. Просто разликата между А и Б-група е голяма. И удар тук. Хайде! Аз не мога нито един пас да дам, аз не мога да направя нищо. И съм изключително далече от тази група. Подраних с трансфера. Но искаше ми се да опитам нещо различно. Имаме още време до края все пак. Отчитам, че това е един от скучните мачове, които наблюдавате, без никакви положения. И моят отбор играе доста зле. Никакви пасове точни нямаме. 0 на 0. Безлично, безлично 0 на 0 на ЦСКА и Пирин. Играх целия матч. Мислех през цялото време, че ще ме сменят по-рано. Нито един удар към вратата, виждате. Три са ударите на Пирин. Може би аз съм пречил по някакъв начин. Оценка 4, приятели. Не съм виждал такава оценка до сега. Не съм имал никога такава оценка. И определено това беше един много лош дебют. Не знам дали следващия матч въобще ще бъда в групата. По принцип е реалистично след такъв слаб матч и такъв слаб дебют да не играя следващия матч. Ще видим дали това ще се случи. По принцип, все пак това е една игра. Доколко е реалистична, не знам. Лео Меси вдига някаква награда. Не се съмнявам в него. Какво се случва сега? ЦСКА срещу ЦСКА. Дайте да видим дали съм. Аз съм в групата, така че няма как да е толкова реално, колкото ни се иска. Това е една игра. Но все пак, приятели, ще ви приветствам да се абонирате, да цъкнете към банката и да коментирате този трансфер, който направих. Дано да ви харесва, не знам. Ще видиме какво ще се случи. Нека да дадем сейф. И аз официално вече съм играч на ЦСКА. Чао от мене, приятели. Беше ми приятно, че гледахте. Мерси. Ще се видиме пак.